Как се казваш? Таня. Много си хубав. Благодаря. На колко си годинки? На 5. На 5? Значи ходиш на детска градина? Да. Да? Какво си пожела за Коледа? Лего. Лего? Дядо Коледа донесе подаръка, нали? Да. А мама помага ли ти за написването на писмото? Да. Да? До година ще го напишеш вече сам, нали? Да.